Нови петвековни дървета на територията на природен парк Странджа предстои да бъдат обявени за защитени. Те се намират в землището на царевското село Кости. Три от тях са от вида странджански дъб, известен и като лъжник. Едното е бял бряст, има и един цер. Към момента защитените вековни дървета на територията на планината са 29 на брой. За последен път преди година бяха обявени за защитени 11 столетници, и това лято се извършва тяхното ограждане според изискванията на закона. Странджанският дъб е представител на понтийско-евксинската флора и единствено на територията на България се среща в Странджа. Този вид е включен в закона за биологичното разнообразие като рядък, реликтен вид, разпространен в Мала Азия и Кавказ. Той носи народното наименование лъжник и се смята за родоначалник на останалите наши дъбове.